Уважаеми дами и господа, относно системата пътна безопасност, дали правите разлика какво е пътна безопасност и къде е пътната безопасност по принцип? Това е хубава тема, защото Държавна агенция по пътна безопасност, както и Института по пътна безопасност, тъй като са публични, са различни заедно, с продължението, както и други организации в Европейския съюз, по-мащабни и Великобритания, се оказва, че се създава един хаос по области, където хората по пътя на логиката пътна безопасност, МПС, не МПС, се съозяват, така, и се подкрепят от Съпо пътна безопасност, Държавна агенция по пътна безопасност, създават организация, дружества и фундации. Нали така? Има логика, плюс мене. Обаче се оказва, че няма обединение там. Обединение. Оказва се, че и това, което съм казвал по някакъв начин, връзката и разликата е, че в CV-то на един човек трябва да има ясно изразена работа, какво е държавно, какво е бизнес, какво е частно и какво е еднолично доброволец и недоброволец и експерт. Как става усеяването това нещо? Не знам. Това е много хубава тема. Но защо председателите с продължението не са го направили това нещо? И тези, които са ръководствата, не знам. Те са на ръководствата, не знам дали са идвали, е имало това нещо ново. Но ако трябва да чакам да се дообразувате 5, 7, 10 години, то за малките ще кажат, да, аз съм на 40, на 50, там на 30, на 20, то... Защо не няма... Защо няма... Вие знаете отговор. Ако не знаете, значи не сте за там.